Здравейте, приятели, аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви покажа как да си приготвите едни страхотни опушени наденички. Дори да нямате пушилня, не се притеснявайте, може да ги приготвите и във фурна, но ви гарантирам, че опушеният вкус си заслужава. Уредът, който аз ще използвам за опушване и е тук до мен, предполагам, че на редовните зрители им е до болка познат, тъй като има поне 5-6 клипа в канала с него. На тази пушилня това ще бъде трети сезон и трябва да ви кажа, че бая месо мина през нея предните 2 зими. Тя е от Ита България, с чиято помощ реализираме и тези прекрасни видеа, които се надявам да са ви от полза. Повече за самата пушилня ще ви разкажа и малко по-напред във видеото, но ако искате да разгледате всички уреди, може да го направите в техният сайт, за който ще оставя линк долу в описанието. Моята, между другото, е от подцинкована ламарина. Имат варианти и от неръждавейка. Доста често ме питат, заслужава ли си малко по-скъпата цена. Честно да ви кажа, не съм виждал тази от неръждавейката, но и тази от подцинкованата ламарина се справя чудесно и както казах, това вече и е трети сезон. Така че, която и да изберете, няма да сбъркате. За приготвянето на надениците ще имаме нужда от мелачка за месо, палначка, черва с диаметър 36-38 мм, подправки, за които ще стане въпрос след минутка, както и малко количество нитритна сол. Аз ще използвам свинска плешка плюс свински гърди, но врат също би ви свършил чудесна работа. Като цяло всякаква комбинация, която дава приблизително 30% мазнини в сместа е окей. След като почистя месото от ципи и жили, го нарязвам на тънки дълги парчета, които мелачката много лесно сама си дърпа надолу. То трябва да е ледено студено преди мелене, така че може да го сложите в фризера за 30-40 минутки след като го нарежете. По този начин си гарантираме мраморната структура на готовите наденици. След като почистите месото, го изтеглете. В моят случай то е около 1,8 кг и пресмятам подправките, които ще са ми необходими. Долу в описанието ще намерите всички продукти, като там ще посоча съставките за 1 кг смес, за да може лесно да си ги прекалкулирате. Ще ни трябват смлян синап, джинджифил, бял пипер, сухо мляко, което е обезмаслено. То има влагозадържащи свойства и ще помогне като спойка за сместа. Добавям сол и нитритната сол, която вече споменах. Главният герой е печеният чесън. Ако не ви се занимава с него, добавете чесън на прах, но определено ви съветвам да отделите малко време и да си направите и от печеният. Добре охладеното месо смивам на решетка 4 мм, но ако имате шестица, също ще ви свърши работа. Към месото добавям подправките и ледено студена вода. Старайте се през цялото време да държите сместа изключително студена, температурата й трябва да е близка до нулата или най-много 2-3 градуса. Размесвам много добре на ръка, но може да използвате и планетарен миксер, ако разполагате с такъв. Сместа трябва да стане лепкава. Ето виждате как се залепя по пръстите ми. Това е един доста лесен тест, за да проверите дали вече е готова. Следва напълването на червата. Те трябва да се накиснат поне 30 минути по-рано, като хубаво се изплакват от солта преди това. Навлажнявам и накрайника на пълначката. По този начин, както виждате, много лесно се нанизват червата. За разлика от суджуците, тук червата не трябва да се напълват прекалено много, тъй като при оформянето на надениците има опасност те да се пукат, което ще ви създаде доста ядове. Разделянето става като хващам първата наденица от двете страни и започвам да я въртя в посока далеч от мен, а следващата в посока към мен. И така продължавате да ги редувате. В общи линии няма значение в коя посока ще започнете, важното е следващата наденица да е в обратната. След като оформих всички наденици, ги надупчвам, за да може излишният въздух да излиза и прибирам в хладилника по възможност върху решетка за поне 24 часа. През този период надениците ще подсъхнат, което ще помогне да се опушат по-добре и нитритната сол ще има време да се активизира. След като мина нужното време, идва ред да извадим наденичките от хладилника, за да могат добре да се темперират до стайна температура. Както виждате, подсъхнали са много добре, което е важно за хубавото опушване, но сега трябва и да ги оставим да достигнат поне до 20 на градуса, което ще си отнеме 2 часа. Докато наденичките се темперират, има малко време да ви кажа и всъщност как ще ги опушим днес и самата процедура. Тя ще е малко по-различна от предните ми видеа, тъй като трябва лека по лека да вдигаме градусите. Ще пушим наденичките всъщност 1 час на 50 градуса, за да могат леко да се стоплят. След това 1 час на 60 градуса, 1 час на 70 и след това вече вдигаме на 80 до пълна готовност или по-скоро докато стигнат вътрешна температура минимум 63 градуса. Тъй като ще пуша на тези ниски температури, аз ще използвам димогенераторът за студено опушване, който си има и негова вратичка, но в моят случай, тъй като искам да използвам нагревателя да поддържат тези градуси, аз просто
надигам неговата вратичка и вкарвам димогенераторът за студено опушване да вкарва вътре димът. Тъй като на тези ниски температури, ако използвате ваничката за триците вътре, не винаги се получава достатъчно добре пушека, ще се наложи да завишите малко температурата. Повярвайте ми, не искате да изпържите наденичките вътре на 100-120 градуса, тъй като мазината им просто ще се разтопи и ще станат печени наденички. Пак ще са вкусни, но няма да имат този опушен вид и да се запази мраморната им структура. Пушилнята, между другото, тези от вас, които са гледали предните видеа, знаят, вътре си има две поставки, може да правите и риби, може да правите примерно свински врат, едно от най-гледаните ми видеа всъщност на пушилнята, става чудесен. Надявам се тази година да успея да заснема и контрафиле, което също се получава просто брутално, нищо общо това от магазина. Има си ваничка, която в нея слагам вода, за да се получи пара. Много хора ми пишат защо добавям пара, нали, продуктите трябва да са сухи, за да се отложи пушека по тях и да поемат вкуса. Да, това е така. Продуктите в началото трябва да са много добре подсушени, но водата и парата помагат всъщност за отлагането на дима и за контрола на температурата, тъй като ако я няма ваничката с водата, всичката жега от реотана директно отива и може да ви запече продуктите. Това по някой път е желан ефект, но в случая с наденичките не искам да се получава, така че вече когато завиша температурата над 60 градуса, ще добавя и малко топла вода вътре. Неусетно наденичките вече се темперираха, така че мога да ги заредя в пушилнята. Както вече споменах, първият един час наденичките ще прекарат на около 50 градуса, като за да поддържате толкова ниска температура, може дори да оставите вратичката леко открехната. Няма да ми трябва канап, използвам директно червата, за да окача наденичките, като ги срязах на две. На едната връзка съм оставил 4 наденички, а на другата 7. Както виждате, едната виси малко по-надолу, но това не е проблем. Пускам пушилнята, като няма да се водя долу от нагревателя, а горе от термометърчето, което показва температурата. Оставям и вратичката леко открехната, както и отгоре отвора. За сега няма да добавям пушека, тъй като, както казах, оставям вратичката отворена. Когато се понагреят леко и подсъхнат още повече наденичките, вече ще добавим и триците за опушване. След около час на 50 градуса наденичките вече са подсъхнали много добре. Леко ги размествам, за да не се допират чак толкова много, да могат да подсъхват и на останалите места. Сега вече мога да завиша леко температурата до около 60 градуса, както и да добавя пушека. Мина един час на 60 градуса, така че сега ще ви покажа как изглеждат наденичките в момента. Все още не съм презареждал трици. Между другото, доста често долу в коментарите ме питат хора откъде взимам триците. Те също са от ИТА България, може да си ги поръчате от сайта им. Ето как изглеждат нашите наденички след един час на 60 градуса. Доста приятен цвят са хванали. Сега вече добавям и една чаша вода в тавичката, тъй като ще завишим температурата на 70 градуса. И понеже не искам наденичките да се пекат, да има и леко влага вътре в самата камера, да не пресъхват, затова добавям и водата. И завишавам леко температурата, като отново се водя под термометъра горе. След като мина един час и на 70 градуса, вече мога да засиля пушилнята. Както виждате, съм си боднал и едната наденичка с термометър, защото на този етап вече ще следим вътрешната им температура, за да разберем кога са готови. Настроил съм го на 63 градуса да ми изпищи, като в момента температурата на наденичката е около 50 градуса. Сега ще гледам пушилнята да не превишава 80 градуса. В димогенератора добавих още една шепа трици, тъй като за 2-3 часа естествено ще трябва да се добави поне един път. И ще се видим след малко, когато наденичките вече са достигнали 63 градуса, когато пък ще трябва да ги охладим шоково. Докато изпием по една бира зад кадър, времето неусетно мина и наденичките вече са с вътрешна температура 61 градуса. Между другото, от време на време, разбира се, през този период трябва да се хвърля по едно око на пушилнята, за да знаете, че поддържате точният градус. Аз се регулирам, като правя леки корекции по самият нагревател, както и отгоре с клапата. Когато се нагорещи твърде много, се отваря или се намаля съответно нагревателя, или пък ако е твърде слаба, може да затворите отгоре, ако не успее да вдигне температурата, пък си засилвате леко нагревателя. Днес беше и доста топло отвън, около 20 градуса, така че не ми беше кой знае колко трудно. Самия процес на опушване стартирахме около 1 часа.
когато заредихме и ги сложихме на 50 градуса. В момента вече е около 4,5, така че около 3 часа и половина до 4 часа би трябвало наденичките да са ви готови. Ако нямате термометър за да ги измерите, това ще ви е вашият ориентир. Когато наденичките достигнат 63 градуса, директно ги вадя и ги охлаждам с ледено-студена вода. След това може директно да ги консумирате, но е по-добре да ги оставите за няколко часа, да може хубаво вкусовете да се смесят, да отлежи и пушека, дори за една вечер е най-добре. В началото пропуснах да ви кажа нещо важно. Нашите партньори от Ита България следващият месец ще подарят на един от зрителите ни една такава пушилня, така че точно преди Коледа може да ви зарадваме. За да разберете как да участвате, гледайте редовно видеята в канала ни, тъй като в следващото ни видео с тази пушилня ще обявя правилата за играта и как ще стане теглянето на печеливши. Приятели, ето тук пред мен може да видите крайният резултат. 3 различни наденички. Тази направих още онзи ден за проба и изключително много ми харесаха. Тази е от същата партида, само че мината на скара. Между другото, тъй като надениците вече са сготвени в пушилнята, след това, ако искате да ги гриловате на скара, просто за няколко минутки, по 1-2 минутки от всяка страна трябва да ги стоплите. Не ги препичайте много, защото мазината ще изтече и ще станат сухи. И тази е от партидата, която видяхте днес и опушихме. Сега ще ги срежа, за да видите и отвътре как са се получили. Ето, може да видите, че се е запазила мраморната структура отвътре. Имаме мазнинка, имаме месо. Точно така трябва да изглеждат. Ухаят невероятно начесана. Ето е изпечената, която вече малко поистина, но когато беше топла, беше изключително сочна и вкусна. Наденичките са перфектни, приятели, и студени са вкусни, и гриловани са вкусни, и просто опушени, все още топлички да ги нападнете, също са невероятни. Надявам се рецептата да ви е харесала и да си я приготвите. Ако имате някакви допълнителни въпроси, винаги може да ги зададете долу в коментарите или пък в социалните мрежи, Фейсбукът и Инстаграмът ми са същите, готвене за начинаещи. Ако искате да разгледате пушилните, може да го направите, както ви казах и в началото. Долу в описанието ще намерите сайта на Ита България. Там може да видите и димогенератора, триците и ако имате желание, може да си поръчате. Чао и до нови срещи!